Добро утро! Днес е третият ни ден тук в Хургада и е време да се гмуркаме. Много е тежко. Аз ти казах, че едва ми излязох първия път. Гмуркането мина. Имахме и шнорхелинг, и дайвинг, и то 2 пъти. Вече е време за обяд. Героите са изморени, но сме много доволни. Напълно се заслужава цялото приключение. Сега отиваме към Ориндж Бей, ще си починем малко, ще плажуваме там и след това се прибираме към хотела. Рифовете наистина са много красиви. Просто ако идвате към Египет и пропуснете да се възползвате от възможността да се гмуркате, ще направите голяма грешка. There is many fish in the sea. Браво, какче. Беб, нещо да добавиш? Браво е, Беб, много добра си станала. Нещо да добавиш за влога? Някакви коментари, впечатления от нашите инструктори, водачи? Всичките са големи пичове. Обясняват ти, внимателни са, държат се приятелски и като цяло нямам забележка. Цялото нещо може да ви струва от 40 лева до 150 лева на човек, в зависимост от това от къде си резервирате, дали през интернет, дали през хотела, дали директно на място от агенцията, която се занимава с такъв тип атракции. И общо взето, на какъвто случите, ако разберем изобщо коя е фирмата, с която сме ние тук, ще ви я оставя някъде, ще ви я напишем. Доволни сме от тях. Global Diving. Нашия водач се казваше Бобо, обаче той не дойде, така че... Бибо. Бибо. Добре, аз дори името не съм му запомнила. Няма значение. Христо каза, че знае коя е фирмата, така че ще ви я напишем. Чао и до следващия път. Вижте какво става тук. Много съм фотогенична днес.
Ето малко информативно. Моктейлс. Това са цените. Не знам, ето така се виждат вече. Общо дето цените са нормални като за това място, имайки предвид, че е създадено само за да дойдат хората тук да си направят снимки. Добре. Да, така изглежда зад кадър снимките в Инстаграм. Когато дойдете на плач, само Инстаграм, бейби. И задния велосипед. Прибрахме се от дайвинга, изгорели, почернели, мръсни и си идваме на оправените легла. Малко странно, тук са ни сложили и трите възглавници, но важното е друго. Прибрахме се и намерихме този плик и хората са проверили рождения ми ден. Така де, ние сме им го дали, но са съобразили и са... има изненадки. Да. Изненадки, самия плик беше изненада, ще получим торта. Това е много приятна изненада. Да. И сърчице. Това е египетски подарък за теб. No? 30, yeah. How's again home? 40, 50. Напазарувахме сувенири и си тръгваме с цяла пачка. Върнаха ни гето така, по $1. Последен ден в Хургада и аз имам 3 цели. Да ви покажа фитнеса в хотела, да си направим една снимка с кралица, която има малко акробатичен характер и да ви покажа къде да намерите Немо на плажа пред хотела. Пребрахме се от днешния плаж и днешният ни ентусиазъм за гмуркане и шнорхелинг прерасна в ентусиазъм за лов на находки. Гмуркането ни донесе ето тези корали, които държа да кажа, че не са отчупени от нас. Те си бяха по морското дъно. Решихме, че това ще е наш сувенир, добавка към подаръците, които ще занесем на близките си. Но реших да проверя дали може изобщо да ги вземем и се оказа, че на летището скенерите ги улавят, спират ви и докато не си платите глобата от $1000, няма да ви пуснат изобщо и да излетите. Което е много жалко, защото това би било много интересен подарък. Поне според нас. Но ще си останат тук. Може би и за по-добре, защото иначе местните до сега щяха да са иззели абсолютно всички корали и да са ги продали на сувенири. Така че корали от Египет не може да си вземете и не може да подарите на никой.
Така, прибрах се от фитнеса, мисля, че от кадрите видяхте. Става въпрос за много хубав хотелски фитнес, с много качествена техника. Вярно, не са много нещата, но има всичко необходимо да си направите целия седмичен тренировъчен план, без да имате някакви притеснения. Просто за хотелски фитнес няма забележка. И атмосферата е топ. Не знам как е качеството, но гледаме тук от половин час как товарят плажните кърпи, използваните плажни кърпи на един мотор с ремарке и не спират и все си казваме това беше, обаче те си продължават. Това стана някъде около 4 метра високо, май. Не ми горе-долу. Гледам колко е голям един. Да. Ужас. А там са и буклуци. Вече не знам на какво са ги натоварили, на ръчна количка. Оле, мале. Айде на ново! Добре, че все пак момчето слезе от върха на пирамидата, защото... Тази вечер поводът е специален и за това сме в ала карт ресторант мексикански. Не сме в основния ресторант на хотела. Храната, която ще пробваме, за първи път май ще ядем мексиканско всички, та да видим как ще се разберем с него. И на здраве за рожденника ни! На здраве! Happy birthday!